На 12 май за пети пореден път ще се проведе официалната церемония за връчване на награда за полет в изкуството Стоян Камбарев. Наградата, носеща името на незабравимия театрален режисьор, се утвърди като най-чаканото и престижно отличие за млади творци в България, които получават подкрепа от фондацията в реализацията на проектите си целогодишно, а не само кампанийно. Ето и номинираните тази година. Драматургът Иван Димитров за изострената му социална чувствителност и бунтарския му дух, който успешно претворява в стихове, музика и пиеси. Художникът Калина Мавродиева за въображението, креативността и категорично изразение и личен стил на работа в широк спектър на изобразителното изкуство. Театрално сдружение Реплика с режисьор Георг Жено. За документалния театър, който правят, за силната идея и смелостта да провокират. За честността, силата на приятелството и уникалния талант на всеки един от тях. Актьорът Христо Ушев за магнетичното обаяние, изпълнителска техника и талант и за чистотата и отдадеността, с която работи. И 17-годишната виолистка Илина Илиева, която е най-младият член на Европейският младежки оркестър, с който концертира по всички престижни световни сцени. Името на носителя на бронзовата статуетка и паричната премия от 3000 лева ще стане известно след гласуване от 20 учредители на фондация Стоян Камбарев. Все водещи имена от културния и обществения ни живот. Председател на управителния съвет е актрисата и продуцент Десита Никиджиева.